Здравейте! Добре дошли отново в канала Уча лесно и успешно. Продължаваме четенето. Да погледнем бялата дъска. Четенето е важно, полезно, поучително и днес допълваме вълнуващо. Да, четенето е и вълнуващо, защото когато четем, ние се вълнуваме, ние се притесняваме, ние преживяваме това, което правят героите, какво се случва с тях, каква е тяхната съдба, особено в приказките. Освен добри неща, на героите се случват и лоши, и имат добри, неприятни преживявания и ние се страхуваме и притесняваме за тях. Но в крайна сметка в приказките побеждава доброто, справедливостта и ние сме доволни, радостни. И ето защо е хубаво да четем, защото четенето е и вълнуващо. Станете се удобно и слушайте приказката, която ще ви прочета днес. Тя е с заглавие Жива вода и е от Ран Босилек. И така, готови сте? Жива вода от Ран Босилек. Имало едно време един цар. Той имал 3 синове. Единият бил задумен, другият годен, третият неженен. Когато остарял, царят повикал синовете си, па им казал: чувал съм, че в далечна земя, в царството на дивна хубавица, извира жива вода. Умие ли се някой от тая вода, ако е млад, не остарява. Ако е стар, ще подмладее. Ако е болен, ще оздравее. Който от вас ми донесе жива вода, той ще царува вместо мене. Тръгнали 3 синове да търсят жива вода. Вървели, стигнали чешма на кръстопът. На чешмата написано: пътниче, тръгнеш ли в левия път, жив и здрав ще се върнеш. Хванеш ли средния, я се върнеш, я не. Ако тръгнеш по третия, прости се с живота си. Спрели се царските синове. Трябвало да се решат кой брат по кой път да тръгне. Какво да правим, рекал големият брат. Кой път да хвана, двоумял се средният. Не се чудете, казал малкият брат. Ти, бате, имаш жена и деца. Хвани левия път, да жив и здрав да се върнеш. Ти пък, братко, си сгоден. Хвани средния път. Ако има щастие годеницата ти, няма да загинеш. Аз ще отида по тоя път, дето пише: който тръгне, няма да се върне. Не съм женен, нито годен. Няма кой да ме чака и да плаче за мене. Дайте сега по един пръстен. И 3 пръстена да оставим под тая плоча. Който се върне, ще си вземе пръстена, да се знае кой си отишъл вкъщи и кой не. Разделили се братята. Всеки тръгнал по своя път. Най-малкият вървял, стигнал до една пещера. Пред входа на пещерата горяла копа сено, а отвътре се чул жален глас. Брат да си ми, юначе, помогни ми да избавя рожбите си, ще се задушат от дима в пещерата. Юнакът разпръснал сеното със сабята си и влязъл в пещерата. Съгледал, че нещо свети сред дима. Приближил се и видял змеица с 2 змейчета. Момъкът изнесъл змейчетата вън от пещерата, а после помогнал и на змеицата да излезе. Като се посъвзела, тя рекла: с какво да ти се отплатя, юначе? Няма за какво да ми се отплащаш, отговорил момъкът, но кажи ми, ако знаеш, къде мога да намеря жива вода. Змийцата откъртила сребърна люспа от опашката си, дала я на момъка и казала: вземи тая люспа и върви все на изток. Ще се изкачиш на висока планина. Навръх планината има сребърен дворец.
В него живее моят брат, който вижда през реки и планини. Предай му тая люспа и той ще ти каже къде ще намериш жива вода. Тръгнал момъкът на изток, вървял дълго време, стигнал сребърния дворец, но в двореца нямало жива душа. Наблизо течал сребърен поток. Край потока на сухо скачала сребърна рибка, ала не можела да попадне във водата. Момъкът я хванал и я хвърлил в потока. Тогава дворецът блеснал с ослепителна светлина. Пред входа се явил крилат змей. Попитал: какво търсиш тук, момко? Момъкът му подал сребърната люспа и рекал: жива вода, диря, можеш ли ми каза къде да намеря? Змеят откъртил златна люспа от опашката си, дал я на момъка и казал: ще вървиш все на изток, ще стигнеш планина по-висока от тая. Навръх планината има златен дворец. В двореца живее моят по-голям брат, който лети по-бързо от вятър. Той е обиколил много земи и морета. Той ще ти каже къде има жива вода. Тръгнал момъкът на изток. Вървял, какво вървял, стигнал златния дворец. Пред двореца видял златен гарван с отпуснати крила и с разтворена човка. Момъкът го взел на ръка, занесъл го на срещния извор и му къпнал няколко капки вода в устата. Гарванът изперпелил с крила и изхвъркнал. В този миг дворецът грейнал като слънце. Пред входа се явил златен змей и попитал: какво дириш тука, момко? Момъкът му подал златната люспа и отговорил: диря жива вода, къде мога да я намеря? Змеят му подал скъпоценен камък и му рекал: ще вървиш все на изток. Ще стигнеш до планина по-висока от тази. На върха на планината грее дворец от скъпоценни камъни. Там живее най-хубавата от всички хубавици на света. Предай този скъпоценен камък и тя ще ти каже къде да намериш жива вода. Тръгнал момъкът на изток. Стигнал скъпоценния дворец. Влязал вътре. На светъл чардак спяла невиждана хубавица. Щом момъкът показал скъпоценния камък, тя се събудила, усмихнала се и рекла: какво дириш, момко? Жива вода. Щом си стигнал до тука, заслужаваш я. Иди си налей хел от оная чешма пред двореца. Вземи тоя пръстен, сложи го на лявата си ръка. С него ще стигнеш жив и здрав, откъдето си дошъл. Щом имаш нужда от нещо, премести пръстена на дясната ръка. Каквото пожелаеш, този час ще го постигнеш. Момъкът се зарадвал, взел пръстена, поклонил се на хубавицата, налял жива вода и си тръгнал. Като повървял малко, преместил пръстена на дясната си ръка и рекал: пръстенче, желая да бъда колкото може по-скоро при кръстопътната чешма. Още не издумал момъкът, свила се вихрушка и го отнесла при чешмата. Погледнал и трите пръстена си седят. Не били се върнали братята му. Пак преместил пръстена и рекал: пръстенче, искам да се видя с братята си. Още не издумал, ето братята му. Къде бяхте, братя мои? Попитал ги момъкът. Пленник бях в далечно царство, отговорил големият брат. Преди малко долетя сребърно опашат змей, грабна ме и ме донесе тука, близо до чешмата. Аз пък, рекал другия брат, се скитах изгубен в безизходната гора. Изведнъж над мен изфуча змей с златна опашка, грабна ме и ме донесе тука. А ти, братко, какво направи? Намерих жива вода в царството на чудна хубавица. Тя ми даде този пръстен. Щом го преместя на дясната си ръка, каквото пожелая,
Имам го. А сега да отидем при татка в двореца. Тръгнали. Като повървели малко, големият брат рекал: наистина, чудесен пръстен ти е дала хубавицата. Дай да го премеря на моята ръка, да видим дали ще се изпълни каквото аз поискам. Момъкът извадил пръстена и го подал на брата си. Той го сложил на дясната си ръка и казал: искам живата вода да дойде в моите ръце, а по-малкият ми брат да се върне и да тръгне пак по ония път, който сам си избра. Момъкът останал като замаян. Той не усетил кога големият брат взел водата от ръцете му. Не сетил и кога се върнал. Като се опомнил, той вече вървял по страшния път. През той време другите братя стигнали в бащиния си дворец. По-големият дал на баща си живата вода и станал цар. С помощта на чудния пръстен той направил и брат си цар на съседното царство. Един ден той преместил пръстена на дясната си ръка и рекал: искам да дойде тука царицата на живата вода. Подир малко време пред двореца спряла златна колесница. Слязла чудна хубавица и влязла в двореца. Завели я при царя. Тя се поклонила и рекла: какво ще заповядаш, царю честити? Искам да останеш в моя дворец. Ще остана, защото съм безсилна, докато пръстенът е на твоята ръка. Но знай, че радост няма да видиш, докато не стъпи кракът на добрия ти брат в твоя дворец. А тъкмо в това време добрият брат стигнал до пещерата, дето спасил рожбите на змийцата. Срещнали го двете змейчета. Къде е майка ви? Попитал момъкът. По-голямото отговорил: тя умря от мъка, щом се научи, че чудноватият пръстен не е вече в твои ръце. Но ти върви по този път и пак ще сполучиш. На ти една сребърна люспица от моята опашка. Покажи я на моя вуйчо в сребърната планина и той ще ти помогне. Тръгнал момъкът на изток. Вървял, стигнал двореца на златоопашатия змей. Спрял се пред входа. Вратата била заключена. Змея ли търсиш? Чул се глас от близкия поток. Момъкът приближил до потока и видял сребърната рибка, на която бил спасил живота. Змея търси рибки, рекал момъкът. Не е ли в двореца? Змеят умря от мъка, щом видя, че чудноватият пръстен мина в лоши ръце. Вземи от мене едничката ми златна люспица. Тя ще те заведе при брата му, който ще ти помогне. Момъкът взел златната люспа и пак тръгнал. Стигнал двореца на бързокрилия змей. И тоя дворец бил заключен. Момъкът взел да се чуди какво да прави. Но в тоя миг долетял гарванът, на когото момъкът бил уталолил жаждата и попитал: кого търсиш, златен момко? Змея, отговорил момъкът. Нося му тая златна люспа. Змеят умря от мъка, що му зна, че ти си изгубил чудноватия пръстен, който ти даде царицата на живата вода. Но кажи, какво искаш? Аз ще ти помогна. Искам да отида при царицата на живата вода, рекал момъкът. Но гарванът отговорил: царицата на живата вода не е вече в своето царство, момко. И тя е пленница на твоя брат. Докато пръстенът е в неговите ръце, тя е безсилна. Момъкът заплакал. Гарванът кацнал на рамото му и рекал: не губи надежда, момко. Аз ще се опитам да взема пръстена на твоя брат. Ти влез през задната врата на двореца и чакай докато се върна. Ще гледам да не се бавя много. Хайде, довиждане, момко. На добър час, гарванчо. Момъкът влязъл в двореца,
а гарванът литнал към царството на лошия брат. Когато стигнал над царския дворец, царят се разхождал в градината. Гарванът се спуснал и го клъвнал по лявата ръка. Докато царят разбере какво става, гарванът го клъвнал и по дясната. Лошият брат викнал от болка. Надошли царедворци и лекари, превързали раните. Прибрал се царят в своите покои, ала болките се засилили. Ръцете му почнали да оттичат. Ох, умирам от болки, извикал царят. Махнете ми пръстена от ръката. Сложете го на това столче до леглото и нека дойдат 10 верни стражи да го пазят. Отворете прозореца, задушавам се. Каквото заповядал царят, всичко било изпълнено. Но не се минало дълго време, през отворения прозорец се впуснал гарванът, грабнал пръстена и отлетял. Дигнала се голяма тревога в двореца, а през това време гарванът долетял при добрия момък, дал му пръстена и рекал: сега можеш да правиш каквото искаш. Момъкът пъхнал пръстена на дясната си ръка и викнал: пръстенче, отнеси ме в бащения ми дворец. Още не изрекал, момъкът вън долетял крилат кон вихрогон, яхнал го юнакът и право в двореца. Щом го видял брат му, паднал на колене пред него и завикал: накажи ме, брат, че с най-тежкото наказание. Аз съм най-лошият човек на земята. Нека дойде и баща ми, нека дойде и хубавицата царица. Пред всички ме накажи. Дошъл старият цар. Прегърнал малкият си син и заплакал от радост. Дошла и хубавицата царица на живата вода. Целунала момъка по челото, обърнала се към стария цар и рекла: царю, тоя момък взе от мене живата вода. Не му дадох чудния пръстен. Само той е достоен да бъде цар на твоето царство. А старецът хванал ръката на царицата и рекал през сълзи: а само тая ръка е достойна за ръката на моя син. После се обърнал към сина си и добавил: синко, накажи както искаш своя брат. Да ти са честити и царицата, и короната. Но момъкът дигнал брата си от земята и рекал: стани, братко, ти имаш жена и деца. Работи за тях и ще ти се прости. След това момъкът се венчал за хубавицата царица и царувал дълги години за чудо и приказ на мало и голямо. Интересна и вълнуваща приказка, но доброто, справедливостта в приказките винаги побеждава. Сега вие сте наред. Приятно четене и до следващия път, когато пак ще четем приказки. Чао, чао!